Направили ги така, че в комисиите да не може да се вземе решение. Вчера ЦИК не може да вземе решение, защото решение се взимали с 2/3. Аз вчера се видях с чуждестранните наблюдатели. Те казаха, това е абсурдно, което го виждаме в България. Още не знаеха, че парламентът ще се разпусне. Опитват се по всякакъв начин да си подредат изборите. Обаче няма да се случи. Изборите българските граждани ще направят така, че ще бъдат чести. Че няма да дадат на някакви хора не да чуят гласа на народа, а да го подправят. Защото така им е по-удобно. Защото не им трябва друго, ами трябва да си затворят устата. Защото Бойко Борисов ще дойде тук след няколко дни да прави първа копка на воден цикъл на проект. И го интересува кой ще управлява парите. И затова ще води за ръка техния кандидат за кмет, да е той. Защото няма да ви кажа къде отиват парите, управлявани от ГЕРБ по общините. То се вижда. За това са им целите. За това искат тези избори. Само че няма да стане.